Благодарим на Бога, мили братя и сестри, че с Неговата помощ ние сме отново в храма Му с една единствена цел – как да се приготвим за безкрайната вечност. Друга цел на нашето идване няма тук на земята през всичките тези години, когато идваме на църква. Ако някой мисли, че идва да чуе някоя интересна проповед, нека да се покая. Всяка проповед е само стрелка нагоре, не към земята, а само нагоре. Какво означава това нагоре? Това означава, един ден аз ще застана пред Бога да давам ответ за делата си. Няма нито един така от тук ще хвъркни и хоп се седне на място в рая. Няма такова нещо. Ти въобще не можеш да стигнеш до рая, ако сега не си готов. И затова много ви моля, мили брати и сестри, много ви моля, ден и нощ мислете за това, какво ще чуя, когато застана пред Божият престол, съдобният престол. Затова ви моля, моля ви се, изкупвайте благовремието си. Няма да ви питам какви бяха последните две проповеди, защото не вярвам някой да ги е запомнил. Но ако има такъв, благословен да бъде. С Божия помощ започнахме една серия, която е най-сериозната след покаянието и прощението на греховете, а именно как да служим на Господа. Защото с вяра се спасяваме, обаче със служението си ние изработваме това спасение и се преобразяваме по Неговия образ. Много ви моля, запомнете, докато не заприличаме на Христа, не можем да влезем в небето. Няма друг стандарт. Няма друго доказателство, че сме ходили с Него. Защото ако ние не живеем с Него, или още по-правилно, ако Той не живее в сърцата ни, ние не можем да приличаме на Него. И затова започнахме тази серия, която днес е третата проповед на темата «Слуги на Бога». Първата тема беше «Най-великото призвание». Защо най-великото призвание? Защото, мили брати и сестри, няма по-велико призвание от това да бъдеш слуга на всемогъщия Бог и Спасител. Няма по-велико призвание Бог да те избере да си му, не само дете, ами да му бъдеш слуга и да работиш за Негова слава. Единственото име, което Бог даде на всички човеци, започвайки от Моисея и свършвайки до апостолите, е слуга, слуга, слуга. Няма друго име. И когато се явим един ден на съда, няма да каже Иване, Стояне, Драгане, ела. Не. Той ще каже ела, добри ми и верни рабе. Друго няма. Друго няма. Затова забрави името си. Там горе няма да викат по имена. А ако сме слуги, ще се явим пред Него. Ако не сме слуги, заминаваме директно към вечният ад. Запомнете го това. Ако сме слуги, ще ни извика на преглед. Ако не сме слуги, ще кажем, махнете се, не ви познавам. Зная, че за някои тези думи са строги, но аз не мога да изкривя истината за величието на Божията милост,
за величието на Неговото призвание да бъдем Негови слуги и за отговорността да изкупваме благовремието си и да видим себе си като слуги на Всевишният Бог. Тази сутрин ние ще продължим тази тема, мили брати и сестри, защото ние не можем да продължим, ако не видим това, което Бог е правил. Кой е нашият пример за всичко? Исус. Исус е нашият пример, мили брати и сестри. Ако ние говорим за някой, който е играл роля в служението на Бога, през което и да е време, ние винаги виждаме, че Бог предварително ни е казвал какъв ще бъде този човек. Той е изразявал това, че той познава и той планира всичко това, което има за някой човек. И така, мили брати и сестри, има ли пророчества за Исуса като слуга на Бога? Ние искаме да станем подобни на Исуса. Но едно от най-сериозните пророчества, които имаме за Исуса, е, че Той стана слуга на Бога и че Бог го нарича слуга на себе си. В Захария 3 глава, 8 стих, ние четем тези думи, мили брати и сестри. Ето, аз ще доведа слугата си. Захария 3 глава, 8 стих, ни казва тези думи. Аз ще доведа слугата си отрасъла. Отрасъла. Защото ако някой каже, ами да, в Словото Божие има много, много, много хора, които Той е определил да дойдат и да бъдат Негови слуги. Обаче думичката отрасъла, мили брати и сестри, е нещо, което е характерно само за Исус. Няма друг цар, няма друг човек в Библията описан, в който да видим, че Исус е наречен отрасълът. И ако ние се върнем към книгата на пророк Исаия, в 52 глава, ние ще видим, мили брати и сестри, тези думи. Ето слугата ми ще се възвиси и ще благоуспее. Ще се възвиси и издигне и ще се възвиси твърде много. И след това той казва тези думи. Защото той израсна, това вече е в 53 глава, защото той израсна пред него като отрасъл, като корен от суха земя. Нямаше благообразие, нито приличие, за да го гледаме. Той бе презрян и така нататък. Цялата картина на 53-та глава. Въпросът е там, че Бог казва едно нещо чрез пророк Захария, Бог казва друго нещо чрез пророк Исаия. Но всичко това е, мили брати и сестри, за да можем да видим, мили брати и сестри, че ако Бог избира някой да му служи, то единственото служение и начин на ходене с него е с идентичността на слуга. Това той го направи със своя собствен син. Какво остава за нас? Ние не можем да служим на Бога без да тръгнем по пътя, по който Исус тръгна и пътя, по който Бог е определил за всеки един човек
на земята. И когато четем последните думи на книгата на пророк Исаия 53 глава, там ние четем, мили брати и сестри, тези думи в 11 стих. Ще види, става въпрос за Исус, ще види плодовете от труда или от страданието, е в друг превод, от страданието на душата си и ще се насити. Праведният ми слуга ще оправдае мнозина чрез знанието им за него и той ще се натовари с беззаконието им. Това е праведният слуга на Бога, собственият син на Бога. Той е този, който ще оправдае всеки, който види, че Бог слиза от небето в образ на слуга, за да умре вместо нас на кръста. И затова Бог ще го въздигне, след като той е, как да кажа, е дал всичко, за да извърши волята на Бога. И ако Бог сам нарича своя син слуга, какво става за нас? Ние не можем да приличаме. Някой казва, ще приличаме на Исуса. Какво ще приличаш? Ще вършиш чудеса и знамения? Кой от вас вярва, че сега вече ще почне да върши чудеса и знамения? Ние сме толкова далече. Ние не го познаваме. А за да може да го познаваме, трябва да заемем позицията, която Исус зае, и след това според Божията благодат да служим според мярката на Неговата благодат. Мили брати и сестри, ако ние отворим страници на Божието Слово, където най-ясно, най-ясно ни се показва какъв е примерът ни в лицето на Исуса Христа. Какъв е примерът ни, мили брати и сестри? В Филипяните 2 глава аз се радвам, че Климент прочете точно тази глава, без да сме говорили двамата за това. Това е най-сериозната глава, в която ние виждаме онова, което Бог направи и ни даде да следваме по Неговите стъпки. Няма да чета всичко, само ще започна от 5 стих. Имайте в себе си същия дух, който беше в Христа Исуса. Мили брати и сестри, ако има нещо, което ни обрисува по-надолу, това не е Исус, всемогъщият Бог, който върши чудеса и знамения, той ги вършеше, но никой от нас още не е достигнал до точката да каже: Исусе, изпълни ме с Твоя дух и аз да върша всичко, което Ти си вършил. Дано Бог даде да има на такива хора. Обаче, тук става въпрос да имаме същия дух, който беше в Христа Исуса. Тоест, мисълта, която е не проникнала, а заела цялостното място на моята същност и на твоята същност. Какво представлява Христовия дух? Христовият дух е онази вътрешна сила и виждане на своето призвание като слуга на Бога, готов да умре за изпълнението на Божията воля, която е какво? Да дам вечен живот на всички, които си ми дал. Това е Христовият дух,
който влиза в нас като абсолютен слуга. Не говоря за различните действия на Христа. Говоря за основното, което беше в душата му през цялото му присъствие на земята. Основното, което беше в душата му, беше духът на слуга, който обича своя баща и иска да извърши неговата воля. Така че, мили брати и сестри, ние продължаваме какво представляваше този същия дух, който е имал Исус Христос. Тоест, какво беше в неговия ум, какво беше в неговата душа и какво беше в неговото практическо служение на Бог Отец. Първото нещо, което, мили брати, който като беше в Божия образ, пак не счете, че трябва твърдо да държи равенството с Бога. Ако трябва да тълкуваме този стих, ние си нямаме понятие. Ние си нямаме понятие какво е бил Исус през вечността, при създаването на цялата вселена, неговото общение с Отца, милионите ангели, които са му служили и така нататък и така нататък. Но ние не знаем какво означава Божия образ. Затова именно ще живеем цяла вечност. За да може да познаваме все повече и повече величието на Бога и на Исуса Христа. Той беше в Божия образ. Ние не можем да го разберем. Обаче въпросът е там, че след като беше в Божия образ, той се отказа от всичко. Аз казвам, че ние не можем да оценим от кого се е отказал, защото не знаем какво е бил. Това приказките, че много ангели и това, и това, и това, са само съвсем милионна част от това, което е същността на Исус и Божия образ. Но за нас какво отказа? За нас какво остава? Но се отказа от всичко. И понеже говорим за същия дух, който беше в Христа Исуса, тази сутрин въпросът към всеки един от нас е: има ли нещо, от което ти се отказваш, за да приличаш на Исуса? Има ли нещо? Помисли си добре, кое е това, което е твоето удоволствие? Кое е това, което си се научил да си правиш? Кое е този навик, с който ти си живееш и си щастлив? Какви са всичките тези хубави неща в твоя живот, с които си живееш и за които няма да имаш никаква награда в небето? Ама никаква! Има ли нещо, което Святия Дух ти казва: човече, знаете ли колко ми е трудно, когато говоря с хората? И ги убеждавам, че ако ти нямаш сутрешен час или вечерен час, в който съзнателно да се срещаш с Бога, ти няма да се спасиш. Защо го казвам това? Защото ти си живееш 24 часа твоя живот. И когато Исус ти казва: няма ли да отделиш малко време за мене да общуваме? Ти кажеш: а не, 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 аз имам това да правя, аз имам това да правя. Ма сега имам да гледам сериала, турския сериал. Или нещо друго. Има ли нещо, от което си се отказал, за да отидеш на среща с Исуса? Ако не си се отказал, не чакай небе. Не чакай небе, защото ще чуеш думите на Исуса: не ви познавам. Не ви познавам. Вие никога не сте имали време за мене, за да се разговаряме и аз да ти докажа любовта си. И ти да ме познаеш. Тук става въпрос не за някакви частици,
които аз прося от амвона, братко, сестро, ако ти нямаш минимум 30 минути да четеш на ден с дълбочина, с размишление и с глад и жажда Словото на Бога, няма да се спасиш. Защо? Защото не познаваш Твоя Спасител. Ти само знаеш за Него, но нямаш реално общение с Него. И ако един човек, аз се моля на хората, моля им се, виж какво, имаш ли 3 минути? Ами нямам. Защо ми се вика 3 минути? 3 минути са да започнеш да отвориш страници на Божието Слово и да видиш колко много Бог те обича. Хората нямат 3 минути да отворят Словото. А ти като новороден християнин нямаш 30 минути. Това е срам. И тук става въпрос, думите, които четем. Но се отказа от всичко. Не каза, отказа се 30 минути да си гледа телефона. Отказа се 30 минути да не говори с приятелката си. Или с приятела си. Отказа се 30 минути да не играе на компютъра. Отказа се 30 минути. И християните не могат. А тук става въпрос за всичко. Не за едно нещо. Не за половин час. Целият ни живот е в ръката на Бога. Ние не можем да казваме, о, много пожертвах днеска, 30 минути четох. Ужас. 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 Съвременният християнин не познава своя Бог и неговата любов. А Исус казва, апостол Павел не, Святия Дух казва чрез апостол Павел, той се отказа от всичко, за какво се една цел. Като прие образ човешки. Разликата между Бог и човека е безкрайно далече. Ние сме само пръс. Само пръс. Като физика. А да не говоря като души. Бедни, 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 егоистични, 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 мислейки само за себе си, без никога да помислят, че аз трябва да приличам на моя Бог, за да го видя в небето. Да му служа. Той стана човек. Това да си Бог и да приемеш една физика такава и да кажеш на своите ученици, човешкият син няма где глава да подслони, лисиците си имат леговища, небесните птици гнезда. Той не знаеше коя вечер къде ще спи, колко пъти навънка е спал. Да не говорим за страданията на неговите слуги, апостолите. Деянията на апостолите и посланията ни описват всичките страдания, които апостол Павел преживя. Няма да ви ги чета сега. Въпросът е там, че ние никога не можем да разберем какво значи да си Бог и да приемеш образ на човек. Обаче всичко това е в Духът Христов, който достигна до абсолютното смирение. Смири себе си и стана послушен до смърт, даже смърт на кръст. И това не може да го разберем. И няма да го разберем, ако всеки ден не отваряме страници на Божието Слово и нямаме общение с Него. Ако нямаме общение с Него, Неговият Дух не може да проникне в нашите умове и в нашите сърца. Святия Дух не може да направи нищо без Словото на Бога.
което той е писал. И затова, мили брати и сестри, Бог го превъзвиши. Бог го превъзвиши и го постави по-високо от всичко. Бог очаква всеки един от нас да стигне до това вътрешно смирение, което се нарича Христовият дух. Нашата душа да се превърне в Христова душа. Онова, което апостол Йоан пише и как го е разбрал, защото не е описано как го е разбрал, обаче той е записал в 13 глава на Евангелието на Йоанна, е записал тези думи. Първият стих на 13 глава на Йоанна. И като възлюби своите си, до край ги възлюби. Той не отиде като артист на кръста. Той не можеше да умре за някого, без да има 100% Божия любов в себе си. Той не правише нещо по задължение. Той го правише от цялото си сърце, от цялата си душа. И знаете каква борба имаше в Гецимания? Каква молитва за всеки един от нас? Защото всеки един наш грях го пронизваше там. Всеки един наш грях, той се бори в Гецимания. За него горчивата чаша беше да види себе си в твоя грях, който ти и аз сме извършили. Това беше горчивата чаша. И понеже той беше свят, потта му се обърна на капки кръв. Защото не можеше да се съгласи, че той е извършил той грях, който аз съм извършил, ти си извършил и така. Ние си мислим, че прощението на греховете е окей, Господи Исусе, аз вярвам, че ти умря за мен на кръста, прости ми. Това е пародия. Това е подигравка. Защото за да имаш реално покаяние, ти трябва да видиш Исус, бореш се с това да изпие твой грях и да каже, аз го извърших. Ако той не беше казал на отца, аз го извърших, вместо този човек, този, Бог не можеше да прости. Кръвта му бе пролята след като той се съгласи да стане грешен като всеки един от нас и да вкуси смърт за всеки един от нас. Стана послушен до смърт, даже смърт на кръст. Мили брати и сестри, да имаме същия дух, това означава да съзнаеме великата привилегия Бог да ни избере за свои слуги. Ние имаме примерът на Исуса, обаче това не е достатъчно. С умовете си ние можем да разсъждаваме за това, което Исус направи. Обаче, ако ние не общуваме с Него, Неговият дух не може да влезе в нас, за да произведе радостта и силата на слуга на Бога, който няма друга цел в живота, освен да прослави Бога със своя живот. Така че примерът не е достатъчен. Ние се нуждаем от Неговото лично присъствие, за което апостола казва, имайте същия дух, т.е. онова, което Исус има в душата си и ние да имаме в себе си. Така че Бог да ни направи, мили брати и сестри, такива деца на Бога, щото да могат да кажат, както Исус казва, драго ми е, Боже мой, да върша Твоята воля. Освен това, мили брати и сестри, ако ние внимателно следим живота на Исуса, ние ще видим какво занимаваше Неговото сърце и Неговето.
Спомнете си в 4 глава на Йоанна срещата на Исус с самарянката. Най-грешната жена в целия град. Спомнете си. За тази жена, когато дойдаха учениците му, той каза, вижте какво, вижте какво. Моята храна е да върша неговата воля. Да върша работата на Отца, който ми е пратил. Разбирате ли какво значи духът на Исуса? Всеки ден да се храним с неговата любов, която ни изпълва и след това се ни направя най-щастливите хора на земята. Исус казва, моята храна е да върша волята на Отца си. Това е моята истинска храна. Моята душа не може да се храни с нищо друго от тази земя. Кажете ми, твоята душа от кого се храни? Помисли си, още със събуждането си. Мислиш за себе си. През деня мислиш за себе си. Вечерта си лягаш с плановите за себе си. Всичко се върти около тебе, около тебе, около тебе, около тебе и нищо за небето и нищо за Исус. А Исус казва, храната ми, моята храна е да върша волята на Оногова, който ми е пратил. И когато той живееше така, мили брати и сестри, тогава ние виждаме, че когато той завършва своят земен път и Бог ни е дал чрез паметта и вдъхновението на апостол Павел, апостол Йоан, да напише тази съвършена, невероятна 17 глава на Евангелието на Йоанна. Нямам време да ви я чета, мили брати и сестри. Обаче, аз искам да подчертая онова, което той казва няколко пъти. Аз ще прочета само първият. 4 стих казва, аз те прославих на земята, като свърших делото, което ти ми даде да вържа. Какво мислите? Ако това е в твоето сърце, има надежда да бъдеш спасен. Никой от нас не може да се яви пред Бога, ако не може днеска да каже, аз върша всеки ден това. Аз те прославям всеки ден, като върша волята ти. Той продължи много пъти в тази глава, мили брати и сестри, където казва, че той е стоял пред Бога и че той е вършил неговата воля, че той е искал те да бъдат спасени. Той искаше, мили брати и сестри, искаше до степен да може да спаси всеки го. И той казва, Отче, желая където съм аз да бъдат с мене и тези, които си ми дал, за да гледат моята слава, която си ми дал, защото си ме възлюбил преди създанието на света. Вижте какво е желанието на Исуса и за това именно желание той живя живот на пълно служение на своя отец. И той казва нещо за всеки един от нас. Кое е то? Аз за тях се моля. Аз за тях се моля. За всеки един от нас, който слуша Словото Божие. За какво се моля? Да станем подобни на Него,
за да бъдем сигурни в нашето спасение. Друга сигурност няма. Няма никаква друга вънкашна сигурност. Каквито и дела да правиш, няма да се спасиш, ако те не са с духът на Исуса като слуга на Бога. И затова първото нещо, за което Бог ни призвава тази сутрин е: имайте същия дух. Не гледайте на външните неща. Откажете се от всичко, което не е за слава Божия. И той завършва тая 17 глава с думите: и явих им твоето име, и ще явя та любовта, с която си ме възлюбил, да бъде в тях и аз в тях. Когато ние сме призвани тази сутрин да бъдем подобни на Исуса като съвършени слуги на Бога, начинът, по който ние можем да станем, единственият начин, за който апостол Павел казва: имайте в себе си същия дух, Исус казва: да, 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 да. Аз искам точно това да стане, защото ако това не стане, никой не може да прилича на мене. Кое е то? И ще явя. Тоест, той ще дойде при всеки един от нас. Няма така публично тук да се яви и да го видим и всички да се зарадваме и след това и си оставаме същите. Не. Той иска да ни явява своето присъствие непрестанно. Всеки ден и всеки час, за да живеем чрез Него. И ще явя та любовта, с която си ме възлюбил, да бъде в тях и аз в тях. Виждате ли, мили братя и сестри, това, за което апостол Павел ни кани, да имаме същия дух е духът на Божията любов. Ако Исус не беше ни възлюбил, той не можеше да изпълни волята на Отца. Всичко, което той пожертва, е с любов. И затова Исус иска най-напред да ни докаже това, което не се вижда, а именно препълненото сърце с неговата любов. Препълненото сърце с неговата любов, която да върши това с радост, че е слуга на Бога. И казва: аз в тях. Ето това е Христовия дух. Да имаме реалното присъствие, мили брати и сестри, реалното присъствие. И тогава вече ние ще можем да чуем думите на Исуса, който в тази 17 глава казва: Отче, както ти прати мене в света, така и аз пращам тях, за да може светът да познае, че ти си ме пратил. Някой от вас да мисли себе си като такъв свидетел на Исуса, че всички хора, които имат контакт с Него, да кажат: наистина има Бог. За да познае света, че ти си ми пратил. Но това не може да стане, ако ние нямаме Христовия характер. И ако Христовият дух не живее в нас. И ако ние не мислим всеки ден, че нашата храна е да вършим Неговата воля и че Бог очаква ние да го прославим. Още в Стария Завет Бог извиква чрез пророк Исаия: вие сте ми свидетели, че аз съм Бог. И Църквата Христова е тази, която, мили брати и сестри, е представителят на Бога на тая земя. И Бог очаква от нас какво? Светът да познае, че ние сме деца на Бога, като имаме Христовия дух в себе си. И когато
Исус говори, той каза на учениците си, ние трябва да вършим делата на този, който ни е пратил. Без да показваме Христовия дух на дело, ние не можем да бъдем спасени. Ние трябва да вършим делата на този, който ни е пратил. И какво е блаженството, мили брати и сестри? Блаженството е невероятно блаженство. Кое е то? И този, който ме е пратил, с мене е. Не ме е оставил самичен. Вие чухте как Исус завършва 17 глава. И аз в тях. Не ме е оставил самичен. Тоест, живота на истинския слуга не е мъка, а е щастие. Защото Исус иска да живее. Иска да живее в нас. Той иска да свидетелства за себе си чрез нашите думи. Защото Исус казва, онзи, когото Бог е пратил, не му дава духът си с мярка. Тоест, ние живеем един живот изпълнен със Святия Дух. Така че, ние имаме един мотив. Кой беше мотива на Исуса? С други думи ще го кажа. Това, което той казва. Защото не искам моята воля, но волята на Оногова, който ми е пратил. Това е основният мотив на всеки слуга. Той няма своя воля. Спомнете си първите думи на Исус, когато избра учениците. Кои бяха те? Ако някой иска да ме следва, нека се отрече от себе си. И така нека да ме следва. Много са думите, там са много думи, но аз не искам да се спирам върху тях. Искам да подчертая, мили брати и сестри, че блаженството на слугата е нещо невероятно. Обаче ако ние живееме с девиза не искам моята воля, но волята на Оногова, който ми е пратил. Това е Исусовият дух. Това е което беше в сърцето и в ума на Исус, когато беше на земята. Така че, мили брати и сестри, ние имаме благословението да имаме общение с живият Бог. И Исус каза тази тайна още веднъж. Както живият Отец ми е пратил. И аз живее чрез Отца. Така, който се храни с мене, ще живее чрез мене. Или това, което Исус непрекъснато повтаряше. Аз във вас и вие в мене. Отделени от мене не можете да сторите нищо. Мили брати и сестри, знае, че за мнозина от вас това е нещо трудно, но не и за Бога. Трудно е, ако не започнем от днес. Трудно е, ако кажем, ами той поставя много високо летвата. Висока е относно влизането в небето. Друга летва не мога да поставя. Цялата същност на нашия живот е подготовка не за след 10 години да влезе в небето. Защото младите хора никога не слагат кога ще умрат. Те мислят, че вечно ще живеят. Не е въпросът след колко време ще си готов за небето. Въпросът е днес.
да извикаш Исус и да не се отделяш от Него. И да искаш, Господи, аз искам Твоя дух. Аз искам това, което Словото ме кани. Имайте в себе си същия дух, който беше и в Христа Исуса. Защото ако нямаме Неговия дух в себе си, ние не можем да станем прилични на Него, не можем да угодим на Бога Отца и не можем да бъдем спасени. Защото без светостта на Исуса в нас, ние нямаме собствена святост. Нямаме собствено нищо. Само Исус в нас е нашето спасение и нашето служение. Затова ви моля, мили брати и сестри, моля ви от Христова страна, мислете за тази думичка слуга на Бога. Вярвам, че няма да забравите втора глава на Филипяните, първите десетина стиха. Исус, съвършеният слуга. Това е темата, върху която днеска говорихме и ще продължаваме да говорим. Защото няма друга истина, която да е всекидневна истина. Има истини, които са веднъж живота. Примерно прощение, примерно водно кръщение или нещо друго подобно. Обаче всекидневната истина е слуга на Бога. Нека Бог да ни благослови. Отче святи, аз те моля, моля те за Твоето тяло, изкупените в Господа Исуса Христа, които все още не те познаваме. Все още знаем за Тебе, но нямаме Христовия дух на слуга. Нямаме, Господи, и аз те моля да простиш. И да помогнеш на всеки един от нас да излезе от примките на лукавие на нашето аз. На всичко това, което обичаме да правим. Без да си зададем въпроса, мога ли нещо да се откаже от щастието на тая земя и да служа на моя Господ и да бъда всеки ден щастлив, че Той живее в мене и аз в Него. И всеки ден да чакам Неговото идване. Моля Те, Исусе, благослови църквата си, защото е Твоя, за която Ти умря. Молим Те, Отче святи, действай в името на Исуса Христа. Амин.